Здравейте, хора! Днес ще играем на Майнкрафт. Така. Не знам, но може другото видео да бъде на Roblox. Вие ще прецените долу в коментарите. И да започваме да заредим мъничко. Но за мъничко спрях. Така. Ще чакаме сигурно 1500 и нещо минути сигурно. И няма да чакаме 500 хиляди. Да. Добре. Добре, само може и трябва да видиш. И добре. Сега оцеляване както винаги, не творчески, но. Така. Както винаги. Без реклама, не. Без реклама не са живей. Ще е малко. Да знам какво правя, какво виждам. Опитам малко да е по-дълъг епизода. Така. И аз да видим. Добро място, къде е дърво? Кое е дърво? Тук нещо. Тук мога после да отида. Тук да не падна в някаква дупка, само че... Това е малко... Вие хора, пишете долу в коментарите също дали мразите тези дървета, които навсякъде така. Аз много ги мразя, ма какво да направя? Така. Трябва поне 10, аз така и правя 10. Тук значи. Двечки. Това е последното. Аз съм на таблет, така че не ми е трудно. Скоро май ще снимам и в монитора на Нестика. Така, правя така. Отивам. Забравих къде беше. Да, май там. Да, там. Нещо там виждам. Първо, тази крава ще бъде така. Няма я кравата. Нещо не се е превидяло за крава. Така. Няма значение. На невидима крава. Една крава е после някъде замина. Не знам къде е замина. Аз не съм я виждала, но не съм. Какво е това? Добре, сега първо да направя малко по-бързо нещата, за да не стане нощ и това няма да ми харесва и трябва да спирам видеото. И да. Иначе трябва да има продължение. Което ще бъде пак ще на училище. Гадно ли е да сте на училище? За мен е мъничко. Защото поне има хубави задачки. Чак пък. Аз нали съм втори клас. Нямам колко съм забрала, но толкова. Така. Колко съм забрала? Окей. Едно такова. Аз познах. Къде?
Първо, вземам кирката. Кирката вземам. Изкопавам първо. Това първо. Нищо не става. Перфектно. Направо топ. Защо? Свят, не ме обичаш. Добре, сега. Така, моля. Така, тъй. Окей, това ще го махна. Що да си виждам това? Ничко ще виждам. Нищо. Май има... Да позная. 12. Нали? Сега да видим... Не познах. Повече от 12. Май ще го забера всички. Ба. Без такова после се оплаквам. Нямам. Тако нямам. Ясно. Така. И тук последното. Така трябва да се така. Да си взема хубавото нещо от тук. На мен ми се е случило, като вземам айрон и направо. Абе, мотай съм всекъде. Вземам един айрон, аз мисля, че са 3. После от другата страна има още един айрон и... Хора ще почне... Малко извиках. Няма значение. Отивам... Чакай, аз чух овце тук. Слънче гледи... Добре. Ще имам и храничка. Тук съм ходила. Все само да наляво надисно. Наливо надисно. Тук всяко има. Аз тук не съм ходила. Да, не съм ходила. Хора направо никога не съм ходила. Там. А тук вече не съм ходила. Ще направим торчовки. 24. 6 по 4, 24. И защо? Тук си обикалям кръг ли? Майко. Няма значение. Трябва да си спека айронът. Тук не съм ходила там. Не съм ходила тук. Разбира се. А това да не е стария Майнкрафт. Не знам. Аз вече от кога съм играла стария Майнкрафт. От кога? Съм била сигурно 6. Тук нещо красиво. Едно красиво нещо. Да, има едно красиво нещо, което е нищо. Хубаво намерих едно нещо, ма само че е горе. Знаете ли какво е? Нищо. Най-голямо. Чак по-голяма шега. Овцичка, хубава овчица. Ела, овчичке, хубава овчичке. Та. Едно съм зле. Така. Имам силе гленце. Добре, ще се взема двете овце. Елати. Пил. Аз убих ти с един удар. Готова ли си овца?
Пиу! Thank you. Добре, едно го ще си на... Да, бе. Хей, затова съм си хабяла дървото. Познайте заради кой. Познахте ли? Мен. Добре, няма значение. Що го сложих тук? И аз не знам. Само Господ знае. Добре. Така. Това. Аз сетих ли се това, което и вие се сетихте? Вие сетих ли се това, което и аз се сетих? Го взема съм погледи. Няма ли да... Ще да се сложа. Май става научил. Това не ми е пука. Ще става нож. Колата става научек. Не мога ли? Да, бе. То е било свълно. Направо перфектно. Сега трябваше сигурно да хъбя. Майко. Няма значение. Айде ти. Аз да си сложа тук да се пече айрано. Айде. Айде най-накрая да си пускам шоколадата. Един го познам. Добре, аз отивам за овце, защото ми трябва. 2 овце ми трябва. Много съм зле. Що би овцете, като ако направя ножици... Ох, майко. Няма да си хабя някакво такова. Станало, не знам. Прасена. Какво е една? Една реклама. Топ. Перфектно. Направо супер. Айде! Просто няма значение. Добре, сега. Така. Добре. Вместо кирка ще... Вместо кирка... Мога да се направя... Май това ще е по-хубаво, защото... Ако дойде с кест, направо... Супер. И ако имах такова, ще да се направи ножици. Трябва да... Майко. Търся някъде. Ама това втория крафтен тейбъл за какво ми е? Питам всички за какво ми е. И ние се взема. Ето така. То с крафтен тейбъл да е самотен. Перфектно. Аз трябва да ям. Толкова. Нищо пещера. Трябва ми. Добре, пазва удара. Рибка. После.
Ако намеря село... Перфектно. Точно село ми трябва. Аз съм имала рибка. Аз пък съм имала... Айде, 3 ще останат. Да, 3 остават, после една река не става. Добре. Така. Продължавам. Вземам си меча. Почвам да бера 1000 овце. Овце. Това беше на коса. Това май е пещера. Моля се да е пещера. Поне моля да... Чакай. Пещера е, да. Направо голяма, колкото мене. Ай сега. И заради тази пещера ще да падна. Заради тази пещера ще да падна. Вместо да търся коя пещери, равин. Как си го представяме? Тук един е равин да са... О май гад, че се стеснах. Малко дървенци. Добре, така, малко дървенца. Добре, малко ще отнеме. Сега ме седвам. Добре, хора, аз събрах, докато спрях малко, събрах 30 дърва и сега да видим колко стака такова. Ще ти овче. Мисля, че вече ще е много. Това стака и половина, пак става. Ще се направя на мъничка, много мъничка къщичка. Ето така. Сега няма да е чак огромно, защото няма да ми стигне времето и правя доста сега. Сега, тук да бе. Направо там да бъде. Така да го турим. Така. Добре. Аз ви слагам където искам. Това е тук. Май. Не. Това е тук. Това е. Така. Изглежда така. Тук. Ще мъничко къщичката. Както казах, ако не стигне времето, изсравям се по земята. Точно ба. Няма да хапя много дървета и затова ето така ще има прозорци. Се трябва да скача. Трябва тук. Така. Сега така. Така. Пуст така. Ще ми стигне.
Малко съм. Точно сега ли трябва да става нож? Аз не знам. И сега, защо сега точно когато правя? То стига, бе. Стига. Айде сега слагай леглото и спи. Така. Добре. Сега така. Така. Това. Така. Правя една вратичка. По-точно 3. Вода. Сега нямам да го правя. Искам така. Сега мога да сложа като килимче. Ето така. Добре, хора, мисля, защото да е до тук. Чао, хора!